Започваме с информация за турските пазари. С нас е Семин Демокан от Bloomberg Истанбул. Семин Демокан from Bloomberg Истанбул. Семин Демокан се включва от сурето на Bloomberg в Истанбул с новини за пазарите. Турските акции се затрудняват напоследък. Борса Истанбул се представя под развиващ се пазар. Най-много от 10 месеца. Главно тревогите са заради високите лихви и последиците за печалбите на компаниите. Това прави пазара по-малко привлекателен. Борса Истанбул от 2022 спадна с 23% в сравнение с MSCI Emerging Markets, който направи 5% ръст за този период. Този месец Борса Истанбул отново е най-зле представящия се сред глобалните пазари на акции с 10% спад този месец. Турската лира се държи стабилно. Турският президент Ердоган е в Русия. Там участва на срещата на върха на БРИКС. Той ще се срещне с руския си колега Владимир Путин по-късно днес. Преди това Турция изрази желанието си да се присъедини към БРИКС. Президент Ердоган каза, че Анкара трябва да създаде по-балансиран подход между Изтока и Запада. Но Турция не се очаква скоро да влезе в БРИКС. Thank you very much, Simin. Simin Demokan from Bloomberg Istanbul.